Само боядисване, брат. Грундирана, не знам какво. Две ръце боя и рисувате. Моята свекър вече аз боя за сладки. Само Така че внимай, много боядисва, всичко боят. Освен да пробвам до вечера да видим какво ще се случи, какъв ще е резултат. Ще очакваме снимков материал. Не боядисваш сайта. Тя достатъчно боядисва повече от това. Що нарисували ли се? Всичко е нарисувано в Така рисунки, трябва да. сложни. Мама! Преди беше и на стената, ама после започнах вече на платна да ги рисувам. Иначе, като боядисваме, трябва да заличаваме творчеството, пък така. Боядисваме пак си. Няма да боядисваме, бе. Да, още по-артистично. Аз майката пък само карам да си мажа, да си вапса. Ние само веднъж сме влизали. Станата да си Когато сме правили Да я шари. стаята. Вие толкова шар на боядисвате, че какво повече да шари? Какво шарим? Само два цвята, но нали не се случи нещо. Ми да си израската, да си прави. Жилю, това тупенце ли са? Ти не разбираш, мамо! Мамо! То восък ви спари ли? Как го разпърнат? Кой си мам този? Чай се сложа. Ами белия восък, той за какво Виж, е? Това е пак същото нещо. Само, че му е бяло. Някои ги остават така. Аз имам във Фейсбука, които съм ги оставила и така само снимка са. Кой живее? Видяла съм го. А някои си правят с цветно, затова продават бял, черен, зелен и така си ги оставят. Мама, съчъкнеш ли сме? Не е всичко може. Не бе да го изям. Чук. Не може и си. У нас има едно щупенко от всичко. Щупи го без да искаш. Изпочни го лекичко. Без да искаш сам. Джули, голямо творчество прояви ти. Тя рисува по-бързо от мен. Аз